И какво става, хора? Аз съм The BG Master и както виждате днес ще играя Clash Royale. И може би сте забелязали, че в първия слот, но го няма Giant Chest. Ще ви кажа защо го няма. Както видяхте в предния клип на Clash Royale, ми се падна Giant Chest. Аз пуснах да се отваря веднагически и днес ставам и виждам, че честа ми го няма. И виждам, че има много повече голд, отколкото трябва да идвам. И според мен е станал някакъв бъг, когато е бил готов честа, той автоматично се е отворил. И да, затова няма да видите Giant Chest, но ще ви покажа на тактика как може да спечелите Epic Chest, в който Epic Chest може да има до 5 карти. Epic, нали, разбира се, без никакви пари. Само Epic карти е такива, като тия. Сега ще ви покажа ето какво ще играя. Но първо... извинете за пауза, но просто трябваше да го направя. И ще ви покажа как първо се прави на тренинг, след това на матч. Ще се опитам. И да, тук има някакъв тренинг, нормален Марти. И сега, знаете какво трябва да направите. Нали? Каквито карти ползвате, затова ще направя така. Просто целта е да направите така, че с едни същи... то се добър. С едни същи карти да разрушите кулата. Нали? И двете кули имам предвид. Двете, нали, малката и голямата да разрушите. Това е целта, за да получите Epic Chest. Аз така го видях и според мен е така, наистина. И сега тук няма да получа никакъв чест, защото това е трейнер. Но просто исках да ви покажа как става номера. Аз съм печелил само един път или два пъти Epic Chest, не си спомням, но в него имаше доста хубави карти. Така, тук ще успее ли? Да, доста да ми нанесе. Би трябвало да сте разбрали, затова сега тук се махам. И ще ви покажа. Значи... Така. Да, излязах от клан, защото исках да вляза в един друг клан, където са моите приятели. Чай вляза в това. Където са моите приятели, но чак ги... Тоест в клана заеди, заради това има 50 човека и ще гледам кога са махнат хора и сега да ви покажа. Игра с дека, който си играе и 9 левел, нали, разбира се. Тук ще изгубя, ама преди да ви покажа, че това го премесля тук. Добре, Royal Giant. Найс. Бе, тук мисля, че доста теми, че му вкарам. Да. Не е много, ама все пак е доста. Така, би по него. За безкъсмен, нали? Защо? Не ме уби. Окей, за сега той ми е взел, малко ми е развалил, малко ми е щупил една такова, ама. И тук не успях да го спра, значи. Тук сега ще запна и няма да направя нещо. Окей, сега... Другия начин е... Не искам да се използвам другите карти. Това ще направя така. Сега точно тук нямам запа. О, родината, благодаря. И какво ще ми го направиш, като ми го стреляш?
Добре, бе. Тук пусна една валкирия. Тя за ги оправи. Сега тук искаме каква карта е. Окей, тук му нанесах стабилен демидж. Мисля, че. Окей, тук 600. Да. Добре, някъде там. Тук не искам да ме разруши. Не успя, супер. Тук пускам валкирито. Пускам Fire Spirit. Това не трябва сега да го правя. Тоест, дали ще успее да ми разруши? Не знам, ама ще успея. Което е добре. Ще направя така. Това така. След това така. След това тук така. И той ме разрушава. Добре, ама... И аз само я разрушил сега втората. Който му отива. Така, супер. Найс. Окей, това ще е уин. Нали? Поне според мен би трябвало да е. Окей. Поне за 9 лева. Добре, почваме. Някакъв... Окей, силърче. До сега не ми се е падал Golden Chest. Още малко съм и 7 арена пак. Окей, 7 левел. Сега. И тук сега ако има Hawk и Fire Spirit на място на Fireball, ще е добре, ама... Нямам, добре, сега. Той пуска, той добре, сега. Това се нарича добра работа. Тук ще успее ли да я разруша? Добре, това се получи много добре. Да, ма сега той... Тук ще пусна Fireball, защото не искам да си хъбя валкирията, защото сега... добре. Добре, сега. Искам да почне да бие така. Моят приятел има мирор ли, бе? Да, ма аз ма не е в този дек. За той няма да ме разруши. Той... Добре, де, разруши ме. Това не го очаквах. Да му пускам ли моята... Не, ще го я убият. Нали? Да, ще я убият без да... Пускам... Това сега пара така. Ще изчакам. И ще нападна от тая страна. Добре. Значи от тая. Нападам. Искам да почнем да бият патка първо валкирията. Бе, тук хубаво го запнах. Но не мога, щупих кулата. Те гадно. Той сега тук ще ми щупи колата. Това не ми харесва. Тук той може да ми щупи направо. Така го пръснах. Право му стана лошо. Да напиши ми много окей. Окей, сега... И тук исках да пусна инферната рама. Ще стане ли? Хора... Губя. Сега пак срещу 7 левел. Окей. Сега ще се опитам да направя за Epic Chess. Иначе то е доста трудно, защото просто противника ти трябва да нападне от една страна и да се паднат първоначално хубави карти, направо да го смажеш, ама... Не се... Както виждате там валкирията ми е. Да, бе, човек, спарки. Искам спаркито да няма енергия. Ако направя така, ще направя ли нещо? Искам върху кулата все пак.
Няма да си го използваш с паркито върху кота, бе. Ужас. Защото им направи хубав демидж, ама аз още не съм. Ганто е, че валкирията не може да се мята брадвата, иначе това ще е супер направо. Валкирията искам да направят игра, нали, единица, която да си хвърля това брадвата. Това ще е, например, някаква легендари карта, може, не знам. Това сега тук. Тук може да използвам Fire Spirit, ама както и да е. Ще нападнам тук сега само за малко. Тук остана, мисля, че доста добре, защото почна да... колко беше, например, още един Fire Spirit. Искаш ми... Тук исках да почна да бие... Да, бе, да. Какъв демидж вкарва... Бе, това се получи добре. Не, използва си го, ужас. Дай се тук. Сега ще му разрушам този колата. Идвам от тук. Какво? Окей, вече би трябвало да разруша. Да, то някои хората имат легендари, аз нямам още. Това е ганто. Ето ако си го използва и колата ми е... Спар като първи левел колко демидж вкарва? Той им вкара 1200 демидж. Искам да видя само. Искам да видя колко демидж вкарва Спаркито. Спарки. 1200 демидж ли, бе? Ужас. Това е ужасно, 1200 демидж. Но... Окей, 9 левел. За сега мисля, че една победа и 2 загуби, ама... Добре, тук сега... Утка сега колко хубаво ми дойдахте. Няма да си го използваш. Така го прецаках. Това се получи добре. Се сложила първо валкирията. И не исках така да става, ама както и да е. Добре, сега сам фаербол ми трябва. Така, това се получи добре. Слагам москитея. Да, зато брак не бях. Ако не бях го сложил, може да ми разруши колата, ама... И защо така стана, бе? Това беше толкова мазно. Добре. Ето тук поне ще убивам Fire Spirit, нали? Да, ето. Тук ще му ги запна. Тук правя така, след това така и след това така. То все пак много тежко тръгна. Искам поне да го... Аре, бе, хора! Защо така? Получава. Хора, това ще клипа да ви е харесало, споделете го. Харесайте го, коментирайте го и се видим следващия път. Чао!